Хора, здравейте, аз съм Пъдзели, с мен е... Полия. Да. И сега ще играем в един сервер Warcraft на Hunger Games. Аз съм Пъдзели, но съм с друг скин. Да. Само че е много Този сервер е известен. Да. Почти всички го знаят. Американски, ама много хора го знаят. Да. Почти. Сега така почти всички арени са пълни, но ще чакам кой да направи. И сервера ще е в моето описание. Нали бе... Това е много лесно, даже може като натиснете... После можем да играем Skywars. Какво? Skywars. После може да играем Skywars, нали като Да, е. да чакам се. Извинете за малко гласа ми, нещо за мен. Да. Аз заставам. Фати, кога ще го изобидят? Те много бавно се бият и така се. Чакайте да си направя малко стройките. Сега не знам дали да ми... Аре да ми е на български. Че нали съм български. Аз играя на английски. Готово. И хора, ако знаете какво е той, значи... О, арена 5. Арена 5, аз влязох. Къде е арена 5, бе? Не в другата таблица. Влезна ли? Не, влезнах. Ето та. Да, видях. Дори с Optifine сте видео. Да, аз даже от тук те видях. И хора, ако знаете тази... Това с играта ще го покажа. Айди... Тая игра всички знаят. Hunger Games, тя е. Не бе, една команда на скина, настройките на скина. Ти може да не я знаеш. Арбе! Аз нямам никакъв дъбъл меч. Тоест никакъв меч нямам. Ти къде си? Аз съм тук станах. Какво? Това? О, гати! Дай ми меч. Нямам. Айде, ходите се. Тоест. Дай някъде да бягаме. Така. Както не те Сега ми дай един меч, ако имаш. Не, нямам. На който нямам. Ето тук да ходим. Добре, айде. На водопадчето. Аз нямам нищо. Аз имам храна няколко. Аз пак имам малко. Ето с рунд вече имам малко неща. Чакай, може да има някакъв чест. Ого, то тук ще... Тук джунглата дойдохме. То дори тук трябва да има някъде 15 честа. Ого, то в тъмнината. Не е честно. Вече се обърка в тъмнината. То и аз малко по-малко се обърка. Чакайте, хора. Чакаме. Ние пак дойдохме на тунела, където. Сега хора, че объркахме пътя, къде да ходим. Да. В кой ме звъни сега? Точно в клипа. По скайп ли? Не, по телефона. Айде за сега да глуши, може сега да те пазя. Добре. И хора, тя да глуши. Такъв чест не виждам. Никакъв чест. Върнах се. Нали? Ти къде си? Тук търсих малко с Optifine. Ние дойдохме на джамп. Аз в джампа. На това. На джунглата. Да бе, ти сега... Някои дървета са построени, виж такива дървета няма в джунглата. Има и такива само. Да, някои са ги засадили. Някои са ги засадили по едно. А някои 4. Това са. По дърветата няма ли да има това? По дърветата няма ли да има честове? Да бе, трябва да си. Да проверим. Чай.
Виждам някакъв чест. О, дай за мен, защото аз почти нищо нямам. Ма той е горе, бе, не ги. Как че? Че как го видя? Но тук някъде... че не беше. То беше, мисля, че дърво, това да го бърка. Извинете. О! Много броня, златна броня, пък някакъв меч. Да. Чуден ли сте това? Чест. Бро. Какво има в честа? Две ендърпери. Да, Защо ми ги взе? няма взеги. Дай ми една ендърперва сега. Че ги взе. Една ендърперва. Дори айде две. Дай една перва да ти дам и на теб. Така че да ходим горе. После ще ме дадеш една первата. Може да се го запазиш. О, как ми лаги! Дори съм с Optifine, как ми лаги, не знам. Чакай малко. На мен хич не ми лади. Не знам тъй. Да, то аз снимам. То... Да, това не случи. Мали. Къде ще има често тези хора се справят? Ах, как ми лагна. И дори скокнах. Умре ли? Да, добре съм. Ето ви, аз те търся. Много ми лаги. Може да излезем, ако искаш. Да излязна? Не може да излезем, ама какъв. Да излезнем. Пиши хъпи, айде. Да ходим, ако искаш на скала. Добре, айде да ходим. Напиши хупи, айде. Едно или две? Кое едно и две? Skywars, едно или две? Двойката. Двойка. Оставим около 19. Хора, след малко мога да спирам клипа, защото то слаг не мога да го издържа. Абсолютно не мога да го издържа. Скачаме ли? Да. Едно, две, три. Не мога. Значи няма да сме в един мак. При тебе как е? При мен е пясъчно. Айде сме заедно. Да. Моето е от недър. Разбрах. Знам какъв е. Не знам. Това съм играл там. Долу има айрон. Трябва да ги събереш. Не, само... Ти си избрали китас, да. Не, аз нямам пари. Тоест какво? Гледай, най-хубавите айтеми дават. Най-хубави айтеми. Нещо проверявам по скайпа. Какво по скайпа? Нещо проверявах. И гадъст. После са 3 дена после. О, има още един чест. И не е хубаво. Не е хубаво. Му е ясно, че не е хубаво. Хора, скоро мога да свършим клипа, само да изиграем две игри. 2-3 игри. Да, някъде. Две. И можем да учим друга мини игра и да свършим клипа. Да, защото време е за лягане вече. Защото ние го записваме на този клип. Вече не можем. Чакай сега, тихо. Бомба! На 2 сърца останах. Как го бе? Ти си про да ти кажа, ама. Не бе, аз не събих бе. Дай тук най-много тъпи айтъм има. Аз събирам така желязо. Най-тъпите айтъм е света. Дори а само айрон, неща, кофи, слава, курени. Не се бой, тя айпето ще бъде в описанието. Ти го казах преди 200 години. Да, не. Ей. Линка. Мале, много съм добър. Един убих. Ти ще убиш всички, ще бъдеш първи. Да, само всичките да ги убия. Както си. Ма ти с хака ли си? Ти пък. Да, ти като си с хака не може да снимаш. Аз дори нямам хак. Добре. Сега да се спечеля така айрана.
Не знам сега какво да се прави, не знам къде да се правим някакво парти, не знам. Дори да се правим едно парти. Уу! Ади! Кирчите, моля да покажи се. Давай, ще правя парти. Парти да защо. Аз пък имал съм каменна кирка. Добре, парти, и обях в лавата. О, даймонд, можеш да айта ми. Всичко това невероятно. Не, забавление! Много мали. Мога се държа. Някакъв друг. Фарито и само една игра направих. Мога... Спечели ли една игра? Не, аз тук направих някакво парти. Много як сте. Така. Сега не знам къде да отида. Паркур, аре се отида на паркур. Паркур. О, Аз да, играя. паркура. Join Ice, по Ice съм добър. О, мари. Оп. Сега докато снимам, докато играя джумпо, аз съм протар по джумповете. Той сега му лагна, мога работа. Няма да игра в паркур, много е тъпо. Кой да де? TNT Wars Party Game. О, Party Games! Чакай. Не мога да играя Party Games. Парти. Парти. Аз ще играя Skywalk. Добре. Ти обичаш скайпа. Аз дори не знаех. Не знам как да почна Skywalk. Из ли беше как? Из. Да, става бе. О! То така ли е било? Да. Мали хора и бъгнаме. Това дърво. Из. Ади. О, хора, пак ми бъгна хъп. Да бриче. Добре, че. Да ваус. Сега ще играят. Добавя се като UFC. Ти знаеш какво означава UFC? Ще нещо там. Какво? А те тук половината мини игри не играят. Вот. Точно. И О, хора, това беше за крипа. Абонирайте се, коментирайте, давайте палци нагоре и